Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 по телевизия и радио България On Air. Аз съм Милена Милутинова. Две теми от седмицата ще коментираме днес. Спрените близо 100 милиона лева от оперативна програма «Конкурентоспособност» и подписването на споразумения между Евросъюза и Украйна, Молдова и Грузия. Договорите за технологична модернизация, спечелени през май от десетки фирми по оперативна програма «Конкурентоспособност», няма да бъдат подписани. Цялата процедура беше отменена в началото на седмицата. Ели Милушева, директор на дирекция Еврофондове за конкурентоспособност към Икономическото министерство, мотивира това решение с сигнали от страна на бизнеса и консултанти по европроекти за нерегламентирани контакти между оценявани и оценители и съмнения за корупционни практики. Контракти е трябвало да бъдат сключени с 142 одобрени компании, спечелили проекти за ново оборудване за 97 милиона лева. Защо се стигна до тук и какви са системните грешки при оценяването на проектите? За коментар по темата в студиото бях отправила покана към Ели Милушева от управляващия орган и имаме обещанието, че следващото предаване тя ще участва, ще бъде в студиото, но днес ще включим представител на Министерство на икономиката. В студиото обаче е Евгений Иванов от управителния съвет на Българската асоциация на консултантите по европейски проекти. Заповядайте. По телефона за коментар ще включим и Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара. А във втората част на предаването с дългогодишния кореспондент в Москва Валерий Тодоров и Асен Агов, който до миналата година беше председател на Интерпарламентарния съвет НАТО-Украйна, ще коментираме подписаните в петък споразумения между Европейския съюз и Украйна, Молдова и Грузия, оттегленото съгласие от страна на Руската дума Путин да използва руски войски в Украйна. Ще говорим за това, работи ли мирния план Порошенко и защо новият украински президент се обяви против санкции за Русия. Както и ще коментираме подписването на споразумението тази седмица между Газпром и ОМВ за строежа на Южен поток на австрийска територия. Започваме поред с спрените 97 милиона лева за 142 кандидатстващи фирми за ново оборудване. Редакторът Красимир Хирев с подробностите, след което следват коментарите. Блокирането на процедурата е в резултат на открити нарушения и натрупване на грешки. Част от тях включват неравно третиране на кандидатите, добавяне на нови критерии. Оценителната комисия взела решение без да ги съгласува с ръководителя на управляващия орган. Имало е нерегламентирана комуникация между членове на комисията и фирми с проекти. Процедурата за технологична модернизация е най-желаната от бизнеса, което се доказва и от получените 1200 проекта за над 730 милиона лева. Знаехме, че парите ще стигнат максимум за 150 проекта, казват от икономическото ведомство. Според директорът на дирекция Еврофондове и конкурентоспособност Ели Милушева, засилената конкуренция между фирмите е създала напрежение и насърчава корупцията. Милушева коментира, че вината в случая трябва да бъде споделена между управляващия орган на програмата, бизнеса и консултантите. Очаква се през есента по новата програма Иновации и конкурентоспособност отново да бъде отворен прием за технологична модернизация, но при ясни правила. Тогава фирмите ще кандидатстват за поне 350 милиона лева. Брюксел очаква доклад от България по случая. Още веднъж добре дошъл в студиото на Евгений Иванов от управителния съвет на Българската асоциация на консултантите по европроекти. Здравейте! Здравейте! Разбрахме, че разочарованието у фирмите, които честно кандидатстват, подали са си документите и чакат класиране и финансиране по тази схема, е голямо. Какви са системните проблеми при оценяването на европроекти? Защо се стигна до тук според вас? Здравейте! Действително у голяма част от фирмите има разочарование, вероятно има липса на такова от други обаче, които след подаването на проектите са установили, че може би финансовата помощ, която ще получат, няма да им свърши работа. И това е свързано с сравнително дългия период на оценка от внасянето на проектните предложения до тяхното одобряване.
за който период от време могат да се случат много неща, включително и с самите фирми. Колко е дълъг периода? Между 3 и 6 месеца. Оптималният вариант е 4, но повечето грантови схеми са от момента на обявяването до момента на подписването може да минат и 8 месеца или повече. Така че за един такъв дълъг период от време може да се случат редица неща и с самата фирма, и с оценката. По отношение на основния проблем, който ние установихме на база на мнение от страна на нашите членове, съответно от техни клиенти, е следният. При разработването на насоките за кандидатстване има методика за оценка, в която се включват различни критерии, по всеки един от които се дават определен брой точки. Онова, което нашите клиенти установяват, е, че тяхната оценка на проектното предложение по обективните критерии не покрива минималния брой точки, които са им дали в самата таблица за оценка. Което означава, че вероятно техните проекти не са били разглеждани адекватно или обективно. И това беше и първата наша реакция, а именно, че точките, които се дават на голяма част от проектите, са по-ниски от тези, които би следвало да бъдат очаквани на база на обективните критерии, които са в методиката за оценка. И какво се оказа? Имало смяна на критериите по време на самата процедура или? Това е, което ние чуваме. Нямаме официална информация дали и как са били променени критериите, но е... Добре, ако се променят критериите в хода на самата процедура, за което след малко ще попитаме и представител на управляващия орган, не трябва ли да бъдат уведомени всички потенциални бенефициенти? След подаването на проектните предложения не може да се извършва абсолютно никаква промяна в критериите за оценка, тъй като това би опорочило цялата процедура и съответно тя не би отговаряла на първоначалните условия, при които е обявена. Тоест това не би трябвало да се случва. Но трябва да кажа, че това е прецедент към момента, тъй като последните 7 години оперативна програма конкурентоспособност се развиваше възходящо и съответно не е очаквано от всички онова, което се получи с настоящата грантова схема. Дори в един момент това беше най-бързо разплащащата програма към бизнеса, тъй като това е също от съществено значение за фирмите. Тоест до този момент не е имало такива проблеми, включително и с нерегламентирани контакти между оценявани и оценители? По отношение на нерегламентираните контакти не може да твърдим неща, които не са променени. Дори някой да се обаждал на фирми и да им предлага определени услуги или възможност да спечелят, няма как да сме сигурни, че това са членове на оценителната комисия, ако такова становище се предлага. Тоест, Българската асоциация на консултантите по европейски програми смята, че трябва обективно да се разгледа това, което се е случило, да не се търсят веднага виновни, да не се търси веднага прекалено голям шум. А какво трябва да се направи? Трябва да се анализират контролните механизми, които съществуват в процеса на оценка, дали те са били адекватни в целия период на оценка и по какъв начин са били получени съответните крайни резултати от грантовата схема. Ние не се радваме от това, че грантовата схема пропадна, напротив. Чия е отговорността за пропадането на тази грантова схема? На управляващия орган, на бенефициентите, които са влезнали в нерегламентирани контакти или евентуално на фирми-консултанти, които евентуално да са влезнали в такива контакти? Чия е отговорността в момента? Имаше 3 варианта, след като беше установено, че методиката за оценка не е била използвана правилно. Първият вариант беше вече фирмите, които са установени, че могат да подпишат договори, да бъдат поканени, както беше направено. Те подписаха договори и чакаха да бъде подписано от страна на Министерството. Втория вариант беше да се направи цялостна преоценка на всички проектни предложения, 1200 броя, което би отнело още между 3 и 5 месеца. И третия вариант е да се прекрати грантовата схема, каквото и решение взе Министерството на икономиката. Но това е базирано на техни вътрешни правила, процедури и решения. Така че не може да се казва, че нито бизнеса, нито консултантите са отговорни за това, че грантовата схема е била прекратена, тъй като имаше и други варианти. Вече последиците от едно такова прекратяване или при използването на първите 2 варианта също трябва да са били разгледани. Тоест, какво казвате вие? Всъщност, какъв е риска в момента? Има ли риск? Парите ще се използват за иновации, за вече оценени проекти по иновации, се разбра, но... По-скоро, доколкото имам аз информация, но това може да бъде потвърдено от Министерството, тази сума от 50 милиона евро ще бъде инвестирана в грантовата схема за енергийна ефективност, където отново също има възможност за закупуване на машини и оборудване. Така че от стратегическа гледна точка тези пари не би трябвало да бъдат загубени.
Има обаче друг проблем, който при всички положения остава, а именно дали системите за вътрешен контрол, както казах в началото, работят, дали всички оценки на риска са били извършени в управляващия орган и дали в последствие при новата оперативна програма и при мониторинга на сега съществуващите проекти не могат да възникнат проблеми, които да доведат до сходни последици. Тоест, това е нашето мнение, че трябва да се разгледа много внимателно какво и как се е случвало и да бъдат проследени всички етапи на оценката, съответно, за да може да се излезе с някаква стратегия за решаване на този проблем. Добре, ние след малко ще включим в разговора по телефона и Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара, които също имат отношение по въпроса, след което ще включим и Любомир Ганев от Министерство на икономиката и енергетиката и ще му зададем същите тези въпроси. Но да ви попитам, кой печели и кой губи, когато има такива неясноти при оценяването на проекти, такива смени на критериите в хода на самата процедура? Никой не печели, нито управляващия орган. И какво трябва да се направи? Имате ли вие решение, Асоциацията на консултантите, какво трябва да се направи? Защото казвате, трябва да се направи анализ, но от тук нататък какви мерки трябва да се предприемат? Никой не печели от това, че тези средства са били загубени за фирмите, които са кандидатствали. Онова, което трябва да се направи, е да се подобри многократно контрола върху оценителните комисии и един пример ще ви дам. Вариант е оценителят влиза сутринта, оставя всички телефони и комуникационни средства извън стаята за оценка, извършва оценката и на вечерта трябва да е приключил 1, 2 или 3 проекта, колкото са били възложени за извършване на оценка от негова страна. И предварително не знае кои проекти ще оценява. И предварително, да, не би трябвало да има информация, както е в съдебната практика, случайно разпределение на проектите. По този начин ще се гарантира в най-голяма степен, че нито един проект няма да бъде разглеждан от лице, което има някакъв интерес от неговото одобрение. И също трябва да има липса на комуникация вътре в самата оценителна комисия, кой кои проекти е разглеждал, какви точки им е дал и така нататък. Т.е. да се ограничи до максимум човешкия фактор и липсата на обективност в оценката на тези проекти, съответно интересът към това някои от тях да получат повече или по-малко точки. Колко оценители оценяват един проект обикновено? Обикновено това трябва да са 2 души. При наличие на сериозна разлика в техните оценки би трябвало да има трети член, който да извърши усредняване на резултатите, за да може да има максимална обективност на постигнатите оценки. Някой отгоре наблюдава ли как тези 2 оценители не би трябвало да има надзорник върху тях, т.е. всеки един от тях следва да има лична отговорност на база на своите знания, умения, качества и опит да даде оценка и много важно, той трябва да се съобразява с методиката за оценка. Тя е изключително ясна. Ще ви дам пример за критерии за оценка, които са много обективни, а именно оборотът на фирмата за последните 3 години да е възходящ. Ако е такъв, той получава, например, 5 точки. Ако една година е възходящ, втората година е нисходящ, съответно той получава 3 точки. Тоест има много обективни критерии, които не дават възможност да се варира много в крайните оценки. По тази грантова схема имаше и нещо друго, а именно компании от стратегически сектори, които са посочени в насоките за кандидатстване, получават допълнително точки. Тоест има достатъчно обективни критерии, които не би трябвало, и затова аз започнах и в началото, какво се оказва, ти получаваш по-малко точки, отколкото тези обективни критерии биха ти позволили да имаш, в крайна сметка. Добре, сега имаме Камен Колев от Българската стопанска камара на телефона. Здравейте, господин Колев. Да, във връзка с целият този проблем, който възникна тази седмица около оперативна програма Конкурентна способност, какво е вашето мнение? Може ли да се минимизира човешкия фактор, субективния фактор при оценяването на европроекти? Това е целта. Трябва да се минимизира човешката намеса. Как да стане това? И да стане по-прозрачна, така и обективна оценката. Това може да стане единствено и само чрез електронизация на оценъчната процедура, чрез въвеждане на една многокритериална оценка. Чух вече в студиото, че колегата спомена вече за ясни критерии, които лесно могат да бъдат включени в тази оценка. Все пак в общата оценка ще остане и субективна някаква роля и на оценителя, така че не трябва да се подценява и неговата роля. Но
това, което е важно да се знае, да има публичност не само на крайната оценка, но и оценките по отделните критерии, които формират крайната оценка. И по този начин няма да има основания за съмнение за това как е получена крайната оценка и мястото на съответната фирма в крайната аранжировка на проектите. Вие в предварителния разговор ми казахте, че има и друг проблем. Оценителите получават изключително малки възнаграждения за труда, който полагат. Доколко това влияе върху тяхната евентуална склонност за нерегламентирани контакти с фирмите потенциални бенефициенти? Разбира се, възнагражденията се поставят така като проблем от самите оценители. Нашата информация е, че те са изключително ниски. Какви са? Порядъка на 60 лева, да кажем, за оценен проект, което е това ниско заплащане на този високо квалифициран и отговорен труд на оценителя и често е и повод за съмнение за неговата безпристрастност и на неговата податливост за външна намеса. Една такава оценка трябва да има изражение поне от 250-300 лева по отношение на труда, който влага оценителя. На проект или на ден? На проект, да. На проект. Казахте и още нещо, когато говорихме преди включването, че всъщност може би е по-добре според вас Комитета по наблюдение да има думата по определенето на това, кои да бъдат оценителите на подобни европроекти. Да, това също е... Да кажем, да кажем как е структуриран този комитет по наблюдение и защо предлагате това? Става въпрос като предложение, може да се дискутира и действително комисията по оценка да премине от управляващия орган към комитета за наблюдение. Участието не само на съответните административни звена в комитета за наблюдение, става въпрос за министерства, агенции, дирекции и така нататък, но и структурите на гражданското общество, на браншовите, работодателските организации, на Сдружението на общините, синдикални и други организации, според нас ще гарантира един по-добър контрол и прозрачност на избора и на действията на оценителите на проектите. Добре. Докато в случая те се назначават със заповед на министъра и тяхната дейност остава скрита от представителите в комитета за наблюдение. Добре, много ви благодаря за това включване. Търсим и Любомир Ганев от Министерството на икономиката по телефона за коментар. Накратко, вашия коментар, господин Иванов, за това, което чухте от Камен Колев. Това е един добър вариант да се извади от Министерството на икономиката, съответно от управляващия орган, контрола върху оценителната комисия, тъй като преминаването към друго звено, което може да контролира като надзорен съвет, какъвто в случая е комитета по наблюдение, може да оптимизира работата. Вече практиката ще покаже дали това ще се случи, тъй като хората, които кандидатстват за оценители, сами са подали своето заявление да бъдат такива. Тоест, те вероятно имат интерес от това да се развиват в тази сфера или съответното заплащане, което могат да получат. Трудно ми е да повярвам, че преобладаващата част от оценителите са влезли в тези оценителни комисии само за да могат да осъществяват в последствие нерегламентирани контакти. Това го изключвам като вариант. Дори да има такива или дори такива да се появят в последствие, това не би трябвало да е нещо, което да е стандартна практика. Добре, дали имаме на телефона Любомир Ганев от Министерството на икономиката? Разбирам, че да. Здравейте, господин Ганев. Здравейте. Защо се стигна до тук, до спирането на тези 97 милиона лева по оперативна програма конкурентоспособност? Преди всичко искам да отбележа, че спряна е процедурата за технологична модернизация. Не е спряна цялата оперативна програма. В момента имаме много договори, които са в изпълнение, графиците на дейностите и съответно плащанията вървят стандартно. Технологичната модернизация беше прекратена, тъй като съгласно нашите системи за управление и контрол бяха констатирани слабости при провеждане на нейната оценка. Спирането се налага най-вече за да защитим програмата от финансови корекции и точно за да предотвратим едно евентуално спиране на средствата по програмата. Добре, разбра се през седмицата, че от страна на Министерството са подадени сигнали и до прокуратурата и до ДАНС. Нали така?
Компетентните органи в момента извършват проверка, затова молбата ми е просто към този етап да не коментираме тези неща. Когато приключат експертите и когато бъдат предоставени резултатите, вече ще бъдат съответно и предприети действия. Но самото министерство подава сигнал до прокуратурата и до ДАНС? Самото министерство е подало сигнал до ДАНС и до прокуратурата. Колегите в момента... А не някой друг. Значи министерството е засекло лоши практики. Доколко тези лоши практики, които са засечени от страна на министерството, са повтаряща се системна грешка при оценяването на проекти и доколко това е случайност? Тук, вижте, ще разделим нещата на две. Не можем да говорим точно за лоши практики. По-скоро можем да говорим за това, че системите за управление и контрол, самите процедури са установили пропуски. В смисъл, някои от тях, наистина, тъй като беше възложена и проверка на звеното за вътрешен одит, след като постъпиха оплаквания и в това число и до министъра, одита установява някои грешки, които съответно в следващи процедури ще бъдат отстранени, но не можем да говорим за лоши практики. Кое ще бъде отстранено в следващи процедури? Какви са грешките, които сте засекли? Да бъдат разработени едни по-ясни критерии и за оценка, и за кандидатстване, в смисъл и да се засили обективната част при оценката, в смисъл и максимално да бъде ограничен субективното взимане на решение. Току-що от Стопанската камара дадоха предложение за електронизация на процеса, доколкото в каквато степен това е възможно. Да, какъв е вашия коментар? За да се ограничи субективният човешки фактор при оценяването на проекти. Самото електронно кандидатстване си е така или иначе посока, в която ще вървим в новия програмен период. Докато стигнем до момента, в който да можем не само частично, ами напълно да можем да подаваме и да отчитаме проектите си електронно. Да. Тоест електронното кандидатстване ще се осъществи, а електронното оценяване, там където то е възможно, в немалка степен, в какъв срок очаквате да се осъществи и може ли да се осъществи? Бихте ли го въвели? Вижте сега, вече веднъж пилотно беше, ние стартирахме с електронно кандидатстване и това беше в процедурата, в която вузове и научни организации можеха да закупуват оборудване. Да, въпросът обаче за електронното оценяване. Да, за електронното това, което каза Камен Колев. Да, все още не сме стигнали до този етап на развитие, но пак казвам... Какви са шансовете да стигнете и да разгледате този въпрос? Електронизацията е път, по който ще вървим в новия програмен период. Не мога да се ангажирам с срокове. Искам още няколко неща само да уточня. Точно тъй като много неща се изговориха в последните дни. И, да имаме предвид, че оперативната програма е една от най-добре изпълняващите се програми до момента. В смисъл, индикаторите, по които това може обективно да бъде проверено, са самите размери на договорените средства. Да, това го каза Евгений Иванов, който е в студиото. Те са над 2,3 милиарда лева. Самите плащания сме изчистили като процес, ускорени са само за последната година към бизнеса и към публичните организации, които са наши бенефициенти, са платени около 480 милиона лева. Искам да уточня, че от самото начало на програмния период до момента и като не включваме средствата по инициативата Джереми, плащанията са в размер на 847 милиона. Т.е. само за една година 57% от тази сума е платена към бизнеса. Да, и сега разбрахме, че тези пари по конкурентоспособност за технологично обновяване не се губят и отиват за друга схема. Да, една от основните ни идеи и точно за това се предприемат и всички мерки са да не допуснем да бъде загубен нито един лев по програмата. Къде отиват тези 97 милиона лева? За какви проекти? За момента се разглеждат няколко варианта, но решение ще бъде взето най-късно в понеделник. В смисъл, за момента пренасочване не сме организирали, но пак държа да отбележа, че нито един лев от тези средства няма да бъде загубен. Добре, очаквате ли, накратко, защото вървим към края на разговора ни, очаквате ли обжалвания от страна на потенциални бенефициенти?
Вижте сега, когато говорим за последна процедура в рамките на програмния период и то е в областта на технологична модернизация, където получаваме най-много проекти, имайте предвид, че по процедурата са подадени те са подадени 1164 проекта, обжалвания има и в двете посоки. В смисъл обжалват и неспечелилите кандидати, съобразно решението, което беше издадено на 23 май, обжалват и спечелилите на база на решението, с което беше прекратена самата процедура. Но държа да подчертая, че Министерството ще предприеме най-разумните действия, за да запази бюджета на оперативната програма и да не допусне... Какво може да се случи след всичките тези обжалвания? В финансов план, ако говорим. Вижте сега, в финансов план не можем да коментираме за момента. Реалните резултати са следните. Тъй като излезнаха и включително вчера и днес съобщения, че административният съд е отхвърлил решението. Уточняваме, че административният съд е отхвърлил частично решението и то в частта за предварително изпълнение на самото решение. Но това е... На решението за спиране на тези 97 точно така, милиона. да. Но това е произнасяне по една жалба. Имаме решение на административния съд, с което пък отхвърля искането за отлагане, за отмяна на предварителното изпълнение. Тоест имаме две решения в момента в сходна ситуация. Добре, и така, последно, господин Ганчев. Последно, освен подадения сигнал до прокуратурата и до ДАНС от страна на Министерството, пресата съобщава и за подаден сигнал и до Европейската комисия. От кого е подаден този сигнал и какво развитие очаквате по него? Вижте сега, тук не можем да говорим за подаден сигнал до Европейската комисия, тъй като Европейската комисия не е орган, който да проверява, примерно, допуснати точно такива по-скоро изкривявания на информацията. Ние запознаваме и сме длъжни да държим добра комуникация с Европейската комисия и по този повод ние сме сметнали за необходимо да запознаем комисията с самия казус. Все пак той има и така... Тоест, вие сте писали, самото министерство е уведомило Европейската комисия за това, което се случва? Да, самото министерство е информирало Европейската комисия, включително и ще бъде изпратено и писмо. Да. Добре, благодаря ви много за това включване, господин Ганчев. Очакваме Ели Милушева следващата седмица в студиото на предаването Брюксел 1, както беше договорено с прес-центъра. Вашият коментар, господин Иванов? Има стратегически решения, има и тактически такива, които трябва да се намерят. На стратегическо ниво оперативната програма трябва да продължи да се изпълнява. Ритъмът и не бива да се забавя. Съответно всички проекти, които са в напреднала фаза на реализация, трябва да приключат успешно, да се отчетат и съответно да получат възстановяване на своите средства. На второ място трябва да се продължи по отношение на приемането на новата оперативна програма Иновации и конкурентоспособност, така че в самото начало на 2015 година вече да има готовност за обявяване на грантови схеми, включително за тази злополучна технологична модернизация, чрез които бизнесът да може да продължи да се развива. На тактическо ниво трябва да се обърне внимание отново върху къде контролните механизми в управляващия орган и в Министерството са установили тези слабости и съответно да се идентифицират причините, поради които се е случило това, което наблюдаваме в момента. Казвайки това, не бива да се търсят изкупителни жертви, само и само да бъде доказано, че нещо се е случило някъде, тъй като това е системен проблем, очевидно, който сега се проявява, но е възможно да е съществува и преди това, трябва да бъде излезен, трябва да се излезе пред фирмите, които са кандидатствали и пред обществеността, за да се каже къде точно е било допусната грешка, какви са пропуските и нещо много важно, как всички тия неща ще бъдат коригирани. Пак казвам, не бива да се прави драма от цялата тази ситуация, трябва да се намерят решения, които да работят сега и които да работят и през новия програмен период. Добре, много ви благодаря за участието в предаването Брюксел 1. Следва кратка пауза и след това ще говорим за Украйна, която подписа споразумение с Европейския съюз за асоцииране. Ще говорим и за това защо не действа мирния план на новия украински президент Петро Порошенко и защо Порошенко се обяви против санкции срещу Русия. За всичко това и за още други интересни въпроси ще говорим с Асен Агов и Валерий Тодоров. Връщаме се след малко.
ЦКВ Сила е компания с над 20 годишна традиция в допълнителното пенсионно осигуряване. Нашите пенсионни фондове